Джо Истън е обобщил за нас важните акценти от финансовите и пазарните новини. И Джо сега се присъединява към нас от Лондон. Slightly positive picture around Europe. Днес европейските акции търгуват с леко повишение. Нека чуем пазарния коментар на Джо Истън от Bloomberg News. Здравей, Джо, какви са последните новини? Здравейте, Делян. Днес европейските акции се търгуват без големи изменения, както ви споменахте. А европейски индекс Stoxx 600 се търгува с повишение от около 0,1% към 1 часа българско време, като сделката за преговорите за търговска сделка след Brexit продължават, а по-късно днес вниманието ще се насочи към Щатския федерален резерв. Лекото покачване на Stoxx 600 беше задвижено от акциите на автопроизводителите и миньорите, а акциите на банките и енергийните компании подценяват. Великобритания и Европейския съюз иска да постигне търговско споразумение преди края на годината, но все още има разногласия по въпросите за рибните стопанства и регулациите относно продажби на единния пазар. И това все още пречи на сключване на окончателното споразумение. Междувременно няколко страни, включително Обединеното кралство и Нидерландия, ще наложат строги ограничения утре заради скока в броя на заразените с коронавирус и това се отразява на настроението на трейдерите в Европа. По-рано днес в Азия данните показаха, че индустриалното производство на Китай, както и продажбите на дребно, са се увеличили през последния месец, което подсилва очакванията за стабилен растеж през 2021 в най-голямата азиатска икономика. В Съединените щати Федералната комисия по отворени пазари започва двудневната си среща с инвеститорите и утре се очаква да има повече яснота относно програмата на Федералния резерв за изкупуване на облигации. Ще видим каква ще бъде подкрепата, която американските власти ще окажат на економиката. При отделните компании тези акциите на Volkswagen поскъпват най-много от месец насам, след като управителния борд потуши конфликт между главни изпълнителен директор на компанията и лидери на профсъюзи. Volkswagen е най-добре представящата се компания от германски индекс за деня. Акциите на H&M и Inditex поевтиняха, след като компаниите за бърза мода отчетоха спад в продажбите си, след като новите ограничения на основните им пазари се отразиха на продажбите. Днес петролът също поевтинява и слезе от 9-месечния връх поради опасенията, че новите по-строги ограничения отново ще намалят пътуванията и ще намалят търсенето на индустрията за петрол, което доведе до поевтиняването му. Това бяха най-важните новини до този момент. Пожелавам ви приятен ден. Thank you so much, Джо. Много ти благодаря, Джо. Джо Истън с прекрасно обобщение на пазарните новини.